Така, както знаете, това е държавен личен и отборен шампионат. Има птици, които не сте тук и няма да ни пипате дърветата. Аз сигурно ще спа. Въпросът е с тебе или с жената. Здравейте! Здрасти! Добър е заварили! Ове си! На собствения път иде? Да бе, на собствения, там от завоя! Гледай що народ бе! Да бе, аз ще и тъкато и дам пек минут поставите! Здравей, желаем, ще имаме хубави снимки, добре! Охо! Здрасти! Охо! Обърка си колелото, момче! О, Калине! Ще стартираш, нали? Как сме? Къде е машината? Още ли е в магазина? Май другата седмица не. Къде си е фракчета? Круме? О, Ваце, ти дошъл си тука да под... Аз съм с шофейката. Ей, тук нагоре, покавай. Не. Починай ли си? А, добре беше, аз болен отидох. Първите два тренера беше крива работа, температура, болки в кокалите, не мога да си намерим место. Значи, нямай какво говориш, че много камери има, освен моите, ай, аз ще пожалим. Ти ще редиш, да. Няма. 12-0, да, старта. Кой бил водеш? Тревията Фарнадо, Сослипа, Снимова. Стой си там, че губиш обхват. Да, не се приближавам. Както ти гледам как загряват момчетата на слънце, ще страдат. После. Така, по-малко от 10 минути за старта, подготвяйте се и да направим техническия брифинг след време. И тук ли те командироваха? Директор на революционерите. Старши газар. Отвикнахме да се напиеме и сега ще трябва да свикнем по-бърза процедура. Старозагорският триатлонец. Коце? Да. Тая година. Добре. Що ме страста е такава, лошо няма. Ти ще играеш ли там? И брадър, аз така се изпълзвам от сен. Седнал е добре, макът се изправя на педала и такова усуквенето на торса и... На тартиус? Аз късах си в движение. Направо блокира предната кума, има и свърли. Падна веригата. Колко си години са? 34. Значи 34 дена ще боли. О, черноморски легенди. Кво правите тук, е? Това не е полицейското. Хорката какво е заснел. И гледам и на проценти 30, викам това. Има. То се пъта, бе. Дано неки овъци до очи. Дават го да палят, но ми палят. Охо. Съберете се по поварката. Елате всички за инструктаж, трябва да моля ви се. По решение на съдийски състав и организатора се карат при мъже 6 обиколки. До 23 години 5 мастърс 4 обиколки. Така, аз ще повторя за тези, които не чуха. Така че ви пожелавам успешно финиширане. Добро представяне! Аз съм репортерче, бе! Сега ще направя демонстрация как отиваш с колело, което не е по регламент и трябва да те дисквалифицират. 3, 2, 1, стоп! Айде, аплодисменти за всички минути. Давай!
върви. Натискай, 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 натискай! Макси си е турил батерията, е. Гад, мръсна. Дай, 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 дай. Че ми дадеш и колелото после за хобито, а? Тошто. Айде, Тоше. Дишай. Айде, Богдане, дай, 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 дай. Айде, Цеци, давай. Ето е борбата при дъртите. Айде, пенсионери, дай! Заете са ми ръцете. Лъчо е първи. Не, втория. Вики е пред него на 10 секунди. Дай, момче. Айде, Петре. Няма никой бацани. Давай, давай, ще намери некой. Ще го намериш. Оп, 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 оп. Айде, Ивчо. Айде, Ивчо. Кич. Това е едно време. Зона 2. О, прави петата, сутрин качва на ябълка. Айде, Тоше! Лият твърдака, както винаги. Забива на Бойко. Къде е Бойко? Няма го Бойко. Записвам, внимай какво говориш. Аз се снимам себе си обаче. Химия тук, малко химия. Миналата. Малко е това. Малко химия, тук вижте. Е, тук е химия. Ей, черапогашници, а? Каплички. Това, това, не е лошо. А коци ти какво имаш? Само бутилка с вода ли имаш? Имам инструменти, раница, яджени, пиене. Добре. И резервни капли. Помпа. Я искаш на горе? Не. Чакай, чакай, виж къде настъпва. На Лъчо бидона. На 30 секунди. Далеш ли? Близо е, близо е! Цецко, а.к.а. доктор Иванов. Приятно ми е. Какво става, момчета? Струята съм. А, прибей се сега, сега е момент. Снимах уж нещо, па... Че ми е зле, ми е зле. А. Ама ми харесва. Трябва да ми е гадно, бе, бац. Отърви ме от мъките. Отървяването е за тебе, затварят. А, извали? Затварят е, да. О, перфектно. Тише, тише, тише!
Ай, са, раздай се до края. Да. Това е горещо, не снимаш, интересно е между другото. Давай са, дише! Его от лево твоя човек. Дай. Ти не беше контузен, бе? Е, много ли колко ще направи? Не, вързал съм. Само звучава олимпийски пенс. Това е... Като боли малко се тръпи. Прибутаме, викам, не е проблем. Бутаме в десния кръп. Е, какво става тук, бе? Шише нема, вода нема, гел нема. Не ще гел. Бе, гел нема да трябва. Добре, ще ти го върнем, то ще е авариен. Са, нали знаеш, като ти го дадах е тук нещо, ако сме близко, трябва да ме пуснеш. Лево! Ти какво го мислиш за това, за мала църква? Един вариант е да спиме некъде. Аз сигурно ще спа. Въпрос е с тебе или с жената. Но. Просто не изгониха те утре след. Е, много ясно, това беше идеята. Кажи ми, дадем пример. Искаш ли да ти дам звукозаписа? Или обичаш да правиш филм? Колелото ми било много бързо. Репортер. На панал се половина обиколка и после каза нещо. С целото GoPro няма нужда да взимам картата, евентуално. При шкурката. Сложи да се при шкурката. Ти ще дам по-хубава. По-хубава шкурка ли? Да. Кой номер е? Къде си е, нинджа? Тука. Ще идвате ли на матрица? Не, да. А ще въртиш ли? Да. Добре. И сега кара, нали? Не, не, 2 часа. Чакаме да забали за нас. Айде, ме прием. Па. Успех. Че ни бална ли, а? Къде сте се разбегали, бе? Успех. Мерси. Трябва да сменям гума. Ми явно лента, аз я видях сутринта, викам, че изкара едно стезание, ама за 20 минути стана на една атмосфера. Какъв тоф ти обаче тук, където съм го заврел. Едно и осе, яде още малко. Сега, Ники, ти си тук на старта, не? Назначавам те за фотограф. Само мен си имаш. Само ще... А? Ти, откъде го взе? Е, това ми е Red Bull, да. Искаш ли? А не знам, да? Вземи, аз си взем. Е, са ги скъсах. Кой са най-отзад? Аз влизам ли в кадър? Въпросът е аз дали влизам в това кадър? Нали ми е ясно? Трябва да влизаш. Ако това ще ви подейства, като мотивация, чакат ви студенички след три обиколки. Готови ли сте? Служете на по-лек оборот, да не знаме някой да сте се веригата. Готови за старт? Айде, водещия да отборява от 10. Да, готове. 10, 9, 2, 1, старт! Давай, Светло! Всека година! Аматьорска работа, братчето ми! Бутай, Коле, бутай!
Боле, финала! Давай, тукай! Давай, давай! Лайски! Добре! Сега се разхожда! Не мога! Не пъни са! Не мога! Да, си. Thank you.
Айде! Айде! Дай малко. Мерси. Има птици, които не дърват тук и няма да ни пипате дървета. Супер гонка. Бати смеят, къде го изкара това? Браво, Лотра. Лотра, бе, стрета. Доволен си? Не. Нещо имаш ли авария? Не. Авария на тялото. Знаеш от кога не ми идвало да се отказвам, а? Да конкурира, да. И мене не ми се занимаваш. Застигам кръвски и викам, дали не му предложим да спрем? Да ви кажа. Той го прие. Той се спре без да му предлагаш. Нещо ми стана на гърдите за ровния парк или си получава. Тъмън умрех, кръвски. Изядох. След като умрех, светлю. И накрая викаме, дай с бат веси да се заиграем. Аз викам точно, е тук сега няма да го дам. Аз го вода. И толкова до дръпне, още не разбрах какво става. Ама и натисках, защото аз знам, че имам по телевизията. Така че да се направя. Малко повече телевизионно време. Спечели ли го бе, фрак? Да, да. Браво. Тия малките как тръгнаха, батко. Викам, днеска няма да го бъде днеска. Ама той е гръмнал явно, защото... Аз... Поне се спънах на старта. Близ. Не, не, не! Лебед! Лебед, виждал ли си лебед на лед? О, батка ли не? Браво. Седно карах 2020. Бех забрал какво. Колко гадно е, нали? Не мога да разбера защо не мога да се песна малко по-нормално на едно хикстилбие. Така и така нема класирани. Какво правим? Все едно нека е така ми бърка в дроба. Ги му правя така. Кой си втори, трети? О, не. Как така? Нека да назад. Трети, бе. Не бе, не мога да съм трети, бе, човек. Поне 6 човека имам под мен. А, имаш ли доволно? Добре. Мене даже ме нема в класиране. Системата не ме е отчела. Снима ли она къде викаш? Да. Стиле търрокопи ли? Дето... Я съм някакво къде викам. Писи ли кърсвам? Чай да ходим да правим констатация. Оти? Оти ме нема в класиране. А да нема констатация. Ами хубаво, ще те сложа, ама... Дадим първа. Опа. Да се снима. Може. Много вече на клипчета. Големи камера. Ай, тук. Ето, по-големата загадка.
надълго ти правим такива разстояния, на късо не мога да те видим, бат. Това, защото само с това ми тежи надълго. А тука не ти тежи, нали? Това е лойката, бат. Обясни ми. Не знам. Нема никаква лойка. Година, от сега почвам да се пръвам, да взем по-лек. Така трябва, бе. Трябва, има прогрес. Аз се каних тази година, ама... И аз се каних, ама установих, че имам лепило. И си го залепих. Въпрос е дали ще работи. Светлио, скри се с тази бира, защото дразниш. Аз съм с колата, ама дразниш. Така, както знаете, това е държавен личен и отборен шампионат. Сега ще преминем в индивидуалните категории. Аплодисменти. Така че, моля всички малки и големи, които са на подиума, да минат тук. Георги Стоянов, отново поведачен клуб Варна. Ето, Жорката е тук. Той се кефи с ток на подиума. Браво, Жорко. На първо място, отново поведачен клуб Омега, Мария Петкова. Това е подиума при момичета в категория до 15 години. И на първо място, малката машина, Христо Кусев, поведачен клуб Лясовица. Така, това са най-бързите при момчетата до 15 години. Браво, поздравления за тях. Девойки до 17, точно така. И тя се казва Дария Бенкова от клуба на Долчини. Браво, аплодисменти за Дария. И на първо място, Простислав Костадинов, поведачен клуб Белорадко. Айде да си сложи униформата, да не му дърпа по ушите началник. Его баща му са базика се рости да завърти един обръч с гумата. Ариадажор, аплодисменти за най-бързите при момчета до 17 години. Девойките до 19. Иоанна Валканова, поведачен клуб Витоша. Моля за вашите аплодисменти. Никола Добрев, поведачен клуб Варна. Златния медал ще ходи в морската на столица. Добре, тук ще трябва да има преобличане на подиума. Добре, национален шампион. Камен Иванов от отбора на Белорадтор. Така, това са най-бързите при младежите до 23 години. Така, аплодисменти за тях. И продължаваме напред с мъжен мастър. На трето място, Петър Попилков. Пешо ми се струва доста млад за мастър, само явно той сам се е направил лиценз за по-възрастен. Така, на второ място и на първо място, не е голяма изненада, Илия Валканов, поведачен клуб Олимп. Браво на Илия. Добре, аплодисменти и за най-бързите при мастър в категорията. Кристина Козарева, поведачен клуб Белорадо. Широки усмивки и аплодисменти за най-бързите при дамите в категория Елит. Добре, шампионка. Честито Хриси и поздравления. И на първо място Виктор Енев, поведачен клуб Витоша. Тежка доминация при мъжете. Така, Виктор ще трябва да увлече тениската на държавен шампион. Аплодисменти за най-бързите в категория Елит мъже. Виктор Енев и Христина Козарева с купите, медалите, аплодисменти за тях. Искам да ви кажа, че това състезание е надявам само аспарите. Тук имаме много сериозни съдействие, както от столична община район Витоша, така и от фондация София Европейска столица на спорта. Не знам който е правил състезание, може да оцени. Бих искал сега екипа на Велорадтор. Елате там както сте. Аплодисменти за организаторите от фондация на Велорадтор. Така че, както се казва, до година пак живи и здрави. Браво! Браво! Аплодисменти за тях.